Ето за това не си пазарувам онлайн. Изключвам козметиката. Козметика си пазарувам често. Както знаете, от предишното ми видео с хола ви показах, че съм си взела пола панталони от Елси Waikiki. Като на място си взех ето този цвят и страшно много ми хареса. Сега ще го облека и да го видите. И понеже на мен като нещо ми хареса, си взимам от всички цветове, си поръчах онлайн бялата версия от абсолютно същия модел, абсолютно същата номерация и тъмната версия. Така, сега не са закопчани, но ще ви покажа след малко. По-големи са ми. Не, че са ми по-големи, а има един юмрук разстояние. Така, и сега ще ви покажа тези, които ми стават идеално. Ето, нали, закопчаваме ги. Знам как с тази блуза, но просто съм с нея и няма да сменям. Няма никакво разстояние отстрани. Така, закопчавам и бялата версия. Значи, тук може да влеземе. Ето така, такова разстояние. Да, може с колан, но не ми беше това идеята. Понеже сте мои хора, ви показвам и последната. Все пак, ако вие решите да си вземете, да ви покажа как седи. Кажете ми какво да направя, защото аз съм от тези хора, които няма да се занимават да върнат. Така че кажете ми дали да ги изпера на някаква голяма температура или просто да ги нося с колан. Help a girl out! Чао!